Добър ден! Искам да приветствам нашите инвеститори в града и се извинявам малко за закъснението, но днес е сряда, някой министерски съвет и въпреки, че от министерски съвет до Димитровград е магистрала, все пак си има технологично време. И вие си спомняте, когато тук беха голи полета и местехме кокичетата, блатните, се пътуваше доста по-трудно. Така че в инвестиционната програма, която има и този завод, и съседния Язаки, и вие сами виждате как завод след завод се изгражда. И затова мога да кажа, че на такива инвеститори се радва. Защото има много спекула на тема инвестиции. Я ги питам, когато отчитат, че някога имало по-големи инвестиции, те къде бяха? В ЕРП-тата, в веригите, в сферите, в банките, където всъщност се изнася голяма част от вътрешния брутен продукт. Тези заводи, които се изграждат в момента, не само разкриват работни места, не само, че са високотехнологични, на 100% работят за износ и затова в момента имаме рекорден за всички времена на България брутен вътрешен продукт. Минава 116 милиарда. Така че, когато Американската търговска камера ни упрекна с министъра, че нашата статистика е грешна и че всъщност инвестициите са два пъти повече, отколкото ги отчита статистиката, аз не повярвам. Но все пак Американската търговска камера го защити като теза. И днешния завод е поредния, който го доказва. Желая на тези, които работят тук, освен да са здрави и на техните работодатели, да знаят, че ние се бориме за високи доходи. И се надявам и заплатите да отговарят на качеството на труда, който ще се влага тук. За съжаление, преди години, включително и ние, когато презентирахме България за инвестиции, винаги казахме, че имаме евтина работна ръка. Всички. Сега вече това не е така и не трябва да се говори по този начин. Ние искаме високи доходи, защото и квалификацията на нашите работници вече е достатъчно висока. И огромната нужда от работници. Добре. В момента в България, добре, съм убеден, че доведе, добре, до тези, които имат квалификация, да имат и много по-високи заплати. Така че ви пожелавам да се развивате и мисля, че за Димитровград това е поредната инвестиция. Благодаря ви.